така, деца, ако вече сте готови с вашите отговори на въпросите, сега ще направим едно сверяване. Нека да започнем. Първи въпрос. С коя от изучените фолклорни области свързвате всеки един от следните инструменти? Каба гайда, разбира се, че с родопите, тя е популярна само и единствено в родопската фолклорна област. Следва джура гайда. Тя е популярна както в Пирин, така и в Тракия. Джура означава висока гайда. Следва кавал. Той е популярен най-много в Тракия, но също може да се срещне и в Родопите. Тамбурата е най-популярна в Пирин. Също така се среща и в Родопите. Тарамбуката е характерна само за Пиринската фолклорна област. Гадулката най-характерна е за Тракийската фолклорна област. Зурната е характерна само за Пиринската фолклорна област. И тъпана може да се срещне във всички области, но главно в Пиринската фолклорна област и Тракийската фолклорна област. И сега, деца, втори въпрос. Сравнете звучността на пиринската и родопската гайда. Родопската гайда звучи по-плътно, по-ниско и по-мощно. А пиринската гайда, която се нарича джура, звучи по-високо, по-пискливо и по-остро. Ако сте дали подобни на тези отговори, те отново ще се счетат за верни. И сега, деца, трети въпрос. От кои области са правото хоро, сворнатото хоро и широтото? В какъв ред прозвучава? Какви инструменти и инструментални състави разпознавате в тях? Първото хоро, което прозвуча, и аз ви пуснах, беше сворнатото хоро. То е от родопската фолклорна област. Второто хоро, което прозвуча, беше правото хоро и то е от Тракийската фолклорна област. И последното хоро беше ширто. То е от Пиринската фолклорна област. В този ред прозвучаха те. Какви инструменти и инструментални състави разпознавате в тях? В сворнатото хоро свиреше, както чухте, каба гайда. В следващото, правото хоро, което беше от Тракийската фолклорна област, звучеше народен оркестър. И в последното, ширто от Пиринската фолклорна област, звучеше джура гайда, тарамбука и тамбура. Сега, деца, преминаваме към четвърти въпрос и неговите верни отговори. Чуйте изпълнението на песента «Вечеря и радо». Автентично ли звучи? По какво се ориентирате? Изпълнението на «Вечеря и радо» не звучеше автентично, защото чухме, че беше изпято от женски народен хор и звучеше многогласно. Преминаваме сега към пети въпрос и неговите верни отговори. Чуйте песента Калиман Коденко. Разпознавате ли определен метрум или песента е безмензурна? Песента нямаше метрум и тя съответно е безмензурна. И така, деца, шести въпрос. Вашият творчески въпрос. Народна музика. От коя фолклорна област предпочитате? Обяснете защо? И така, ученици, ще ми бъде много интересно да прочета вашите отговори на шести въпрос, на вашия творчески въпрос. Лично аз съм от Шопската фолклорна област, която ще учите до година в 6-ти клас, но пък много обичам и харесвам пиринските песни, защото те са много красиви, мелодични, с прекрасна музика и прекрасни текстове.
Преминаваме към седми въпрос, който беше следният. Кои от изброените песни са авторски и кои народни? Пусто, но лудо и младо. Разбира се, че това е народна песен. Песен за приятелството. Това е авторска песен. Татковина също е авторска песен. Дене Мари, народна песен. Празник, авторска песен. Китчице буйна лопода, народна песен. И Стига ми само на Лена вдигай, отново е народна песен. От кои фолклорни области са народните песни? Тези, които изброихме за народни, Пусто, но лудо и Стига ми само на Лена вдигай, са от родопската фолклорна област. Китчице буйна лопода е от пиринската фолклорна област, а Дене Мари е от тракийската фолклорна област. И сега, деца, да преминем към последният осми въпрос. Подредете на принципа на сюитата песни от научените фолклорни области и спейте ги. Така, аз ви подсказах, че за да имаме сюита, трябва да имаме контраст. В този случай, например, за да направим тази задача, може да направим така. Слагаме първи куплет от Пусто, но лудо и младо. След това слагаме първи куплет от Стига ми се, Монделе, навдигай. И след това слагаме първи куплет от Китчице, буйна лобода. И така ще се получи принципа на сюитата. Ето, например, може да направим така. Първи куплет от Пусто, но лудо. Пусто, но лудо и младо, ище ми майчо армаган, ище ми майчо армаган, чорни си очи да му дам, дали да ги дам, че как да ги дам, гама майка бьода оттам, дали да ги дам, че как да ги дам, гама майка бьода оттам. Стига ми само меле, навдигай, навдигай, барем да ни та познавам, познавам, барем да ни та познавам, познавам, чия си Мари дощеря, дощеря. Китчице, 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 буйна лобода. Хей! Китчице, китчице, буйна лобода. Дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож, дай ми нож, да се юбода. Хей! Дай ми нож, дай ми нож, да се юбода. Виждане, деца, това беше от мен. До нови срещи!